гората, ой коледо. И капана тишина буди, сватба се добра велико чудо. Коледа е Господ се роди. Od oktомври аз посещавам един курс по български език. Шалко, още не мога много да говоря и разбирам. Искам повече да уча, за да мога да говоря с вас. There was a secret chord, but there